И здравейте хора от YouTube, аз съм Learning977 и сега ще покажа един мой свят. Тук това не съм го правил на Creative, на Survival, просто сега съм се направил така. Защото нещо се бъгна, нещата често те изчезнаха и реших да начнем. Ето, тук картини, ето към неща, така. Ето това нещо като тук си прижахме стената, успяхме да го отчетем бяхме тук. Ето тук нещо като всекидневно. Тук си иначе, тук си печеме. Ето имахме си ферми, това не бяха басейна на дъжда. Тук сред съм така, мъркаш се. Ето гледате се светя, имаш тръстика, тук фермичка, е така, как си идваш на дъвче. Ето тук ми беше мината, кажем надолу. Само че малко трудно си идваш. Малко лагва. И копахме до бейрока. За диаманти доста. Ето тук скопахме така, нататък. Сега скачвам. Всичко беше така, може по-добре го направим, но така стана. Още това сме направили. Не е много хубаво, но реших да го снимам. Ето тук нещо като кула бяхме направили. Мисля, че не довършихме. Ами, довършихме. Ето тук, като си даваш тук. Ето така. Тук беше един кръстър. Това беше общо взето. Надявам се да ви харесва къщата и какво съм направил. Вършете ми и чао!